Бате, няма какво да кажа. Добър вечер, уважаеми зрители. Това е CS-а, това е истината. А както бях прочел на едно място, когато хората, които обичат това, което правят, го правят, нещата стават. Добър вечер, Мит. Добър вечер. Вие сте в рубриката Разцепвам се жестоко, с водещ Разцепен Зинки, гост на Цепен Мит. Тук сме, за да ви обясним темата на днешното предаване, а тя е нашата нова лига. Лига. Наистина, за тези от вас, които не са разбрали от това страхотно видео, което е дело на Мит Филмс, определено предстои нещо голямо свързано с CS-а. Предстои първата лига, която G-Play с медийната подкрепа на G-Play TV и разбира се Rocket, да, ще направи тази пролет. Тази пролет, уважаеми зрители, 4 отбора ще бъдат поканени на една страхотна лига с 1500 лева награден фонд и още 4 ще имат шанса да се борят срещу тези 4 и да се превърнат в главни действащи деца на новото видео на Meet Films. Малко се гувам. Ще се превърнат в главни действащи лица на следващото филмче, което ще попадне пред очите и под пръстите на Мит. Затова това е една гаранция, че наистина аз, примерно, ако съм Тедо, или ако съм Жеко, или ако съм всеки един, който видяхме там, аз много съм нацепа. Не знам те дали го гледат, дали го виждат, дали ще стигне до тях, но ще го видят. Сега момента кажем кои са 4-те инвайтнати отбора. Mm-hmm. За нашата лига не са случайни. Четирите поканени отбора са WinFiction, B-Pro, Enrich и Home Dominant. Да. Като реално, каквото и да си говорим, това са може би единствените заедно с бившите ефра, които са така наречените отбори в България. Да, абсолютно. И са наистина отбори, които тренират и играят заедно, като WinFiction имат добър състав, Home Dominant са победители от последните два лана в България, включително и Let's Play Spring. Да. Enrage се класираха за Балканската лига, играха там и представяха България заедно с B-Pro, мисля, че не съм сигурен. Да. Така че всеки си има своята заслуга, за да бъде поканен. Четирите отбора вече са потвърдили участието си, супер надъхани за лигата, така че очакваме другите 4, които пък да покажат, че не отстъпват по-малко на тия 4 отбора. Търса петима, ще я кажа. Търс четирима, трима търса, затова message me, къпа, нали знаеш къпа? Да. Къп правиш? Къпа. Как ти да е? Нацепвайте се, наистина, отново повтарям, тази пролет за първи път влизаме в, в тази авантюра, наречена онлайн лига, която ще дадем 1500 лева награден фонд. Ще има много изненади покрай нея. Днес сме тук и аз едва си издържам устата, за да кажа само тези неща. 1500 лева награден фонд. Супер яки възможности ще ви предостави тази онлайн лига. Пак повтарям, невероятен награден фонд. 4 поканени отбора и още 4 ще могат да се борят за място в тази лига. Какво предстои? От тук нататък ще разберете в идните седмици. Наистина готвим нещо огромно. Всичко сме се постарали да бъде на ниво, както платформата, която ще ползваме, както ветото, начина на вето, както мапула. Ние платформата можем да кажем. Да, платформата е Faceit. Работим с Faceit по повече от прекрасен начин. Тъй, че ще е изключително лесно за отборите. Аз нямам какво да кажа, наистина съм супер надъхан за това, което предстои. Естествено, Янчо е главният инициатор на цялото това нещо. Той ще бъде едно от главните действащи лица. Да. Той ще коментира абсолютно всеки матч за вас на нашия канал Gplay TV 1, който гледате в момента. А ако събнете, ако не сте разбрали, през май месец ще получите абсолютно безплатно чашичка. А има много интересно нещо, което ще печелите абсолютно безплатно, ако събнете Gplay TV и през юни.
Добре, има мега яко нещо. Реално ни трябват още 6 или 7 съба, за да отключим още 2 иконки. Да, тъй че ако, да. Ако не ви се свидят 4.99, веднага можете да събнете канала ни Gplay TV 1, бутона е някъде... Трябва да е. Ето къде те е под мене. Ето къде да. Ето къде те е под мене. Да. Бутона. Да. Сега не го бъди, бе. Остави бутона, бе. Извинявай. Остави бутона, да мога да го натискат хората, бе. Добре. 4.99 не са около 9 лева, 9 и малко. Дет се вика в плаза. Цената е на един градски билет. Да. Това е толкова тъжно. Нека не се връщаме на тази тема. Но, както и да е. Наистина, CSGO, Gplay TV, Gplay BG, CSGO Invitational. Чакай, само към името има и още едно нещо, което се казва сезон 1. Да, сезон 1. Защо ли се казва сезон 1? Може би, защото ще не е сезон 2. Нямам представа, човек. Не знам. Не знам, нищо не знам. Не знам, спомниш, че Любо от Event Games правиха Strength of the Sword 3. Без да има едно и две. Не, ми те. Не можеш да направя да правим сезон 5. Да. Gplay CSGO Invitational. Сезон 5. Season 25. И да поканим шампионите от последните 24, примерно. Да. И такива вадиме някакви трупове от земята, разбираш. Добре, се та. Тъй, че да, почвате да се събирате, започвайте да шумите един с друг, викнете приятелите си, пробвайте се в квалификацията. Сформирайте отборите, защото реално единственото нещо, което мога да кажа, че квалификациите ще бъдат другата седмица. Вече можете... Де казва повече. Добре, няма да кажа повече. Де? Добре, ще кажа за формата на турнира. Добре, кажи, айде кажи. Добре, формата на турнира, когато са вече 8 отбора, ще бъде Best of 2. Така добре познатен формат от ESL Pro Лигата. Ще има точки ли, бе, бац? Да, ще има точкова система. Ще има драми ли, бе, бац? Да, ще има много драми. И мега се правят ли сметки? Да, много ясно. И само ще спомня, че ще бъде... Единственото, което ще кажа, че ще бъде много важно да бъдете на първите две призови места. Обаче той с времето ще разберете защо. Да, много е важно, нали, да се гони. Как, знаете, че в примерно в LCS е много важно да сте от първите двама, така и тук е много важно да сте от първите двама. Не по много особено еднакви причини, но е еднакво важно да бъдете първите двама. Затова наистина нацепвайте се, момента е ето сега да започнете да уговаряте вашите приятели, да си търсите трима, четирима съотборника, двама, един, ако ви липсва. 1500 лева си повече пари от LAN турнир. Както и да го погледнеш, според мен, 1500 лева си повече от един LAN турнир. Да. Да. Поне с 500 лева отгоре. Нинджа си пижама с ли играят сега? Да, нип срещу Liquid. Но аз не мога да ги гледам оттатък, не знаеш. А, добре. Аз скъсан ми е пъпа. Така. Там. Ако не сте разбрали, още веднъж го повтарям. То си е повече от един LAN турнир. Да, G2 биха луминости. Да, G2 биха луминости. Добре. Някакво съм бавим повечето. Не, наистина. Наистина. Дай, обърни се към тези хора. Аз ли? Значи, пичове, вие ще може да играете срещу най-добрите български играчи. Ако искате да вбия на квалификациите, се запишете. Да. Наистина. Наистина, постарайте се, съберете се. Сега е момента, ако наистина много обичате Counter-Strike. Сега е момента, ако наистина много искате да бъдете някой. Сега е момента, ако искате да бъдете като отбора на Mortal Kombat, примерно. Сега, ако искате, сега е момента да започнете да участвате в този турнир. Ако искате да бъдете отбора на някой ден, да бъдете като отбора на B-Pro, като някой от играчите на B-Pro. Сега е момента. И винаги гледате в задното огледало, защото там е товарния влак на Мили Китич. Да. Човек има концерт октомври месец. Знам. Разбираш? Да. Малко е... Не сериозно, а? Малко е абсурдно, човек. Представяш си и пича такъв ми звъни, викаш, моля... Представяш ли билети на стрим? Да, със сигурност. Обмислям го. Сега обаче събирам пари. Да, тъй че отново повтарям, пичове и дами. И... Да, бе, аз пък е това ще ме, ако ковим женски отбор по CS на квалификации. Да, леле, майко, аз сещам, да, има. Викси, където играе с мен на стрима. Да, леле, тя малко пребозила, последния път беше пребозила Overwatch, доколкото разбрах. И не хитваше. Доста хора бяха пребозили Overwatch. И не хитваше. Само, че знам, че тя е... Мога с ръка на сърцето да кажа, че е доста по-адекватна от доста момчета. Не, да. Но макив как вика тя. Ай, бе, мачка е! Да, надъхва се, няма как. Но важното е наистина да запомните едно. 1500 лева награден фонд. 8 отбора. 8 отбора. 4 инвайтнати. 4 инвайтнати и 4
Вие може да сте един от тези 4 отбора. Вие и вашият отбор може да вземете едно от тези 4 места, да играете Best of Two, да се борите за призовото място, което ще ви донесе 1500 лева. И още нещо. Капа 1, 2, 3. И още много други неща. А може да ви донесе едно невероятно изживяване, което мисля, че само ние на този етап. Нали? Онлайн лига с 1500 лева е повече от онлайн турнир. Както и да го погледнеш. Да. А тук стана много... Да, много дивно стана. Да. Затова наистина започнах така да отделям пушък. Затоплих много, се. Много зен ми действа този таймер. Разбър. Да, затова ние продължаваме напред с програмата на Gplay TV, където ни очакват още много скандални неща. Има затова... време за Dark Souls. Значи, че днеска обича да спомня, Джон Сноу се събужда. Да. И казва, аз няма съм... Моя лоч свърши, моята смяна свърши. Хвърля престилката и това е. И с нея помира в Хари Потър. Да, и убива Дъмблдор преди това. Такива неща. Праз.